Ето ги тя. Здрасти, здравейте. Здравейте, семейство Захариеви на Хъсън. Или сте да вземете още една буква? О, да. Ние сме пред една много специална стена за катерене и ни трябват двама тарзановци, доброволци. Имаме ли? Ето ги. Чудесно, заповядайте каски. Я да видим сега коя ще е каската. Получава се автентично. Заповядай. Стената е специална, защото изобразява от миналото на планетата през прогреса, чак пътя ни нагоре към звездите и към космоса. И сега от вас двама смелчаци се иска да се изкатерите високо, толкова високо, че единия да вземе ето това облаче там, виждате ли го, а другия да вземе звездата. И за мен е звездата. Звездата. Добре. Айде, дайте ръцете. Айде сега, поздрав. Поздрав! Давай! Айде, Филип! Живи там, много чакаш да ти хвърли. Лап! Качи се. А може ли да скоча от динозаврата там? Може ли за колата да се хванеш? Мога, мога. Браво, много си бърз. Айде, стигна я. Какво очакваш? Никола, че приближи се. Донеси я. Браво! Браво! Това беше изключително бързо и прецизно катерене. Браво. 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 Давай. Успех, Дамяне. С тебе сме. Давай. И сега, докато катерачите се устремяват към космоса, нека да видим любопитния факт, който музейко ни е подготвил. Да знаеш, че не ти засичаме за бързина, ти си прецени колко бързо. Дръж се, да, внимателно, да не паднеш в последния момент. А така, шрап. Еле, чудесен. Браво. Браво на теб. Пускай. Филип, супер. Чакай. Ето, това е така, истински отбор. Браво на вас. Браво. Внимателно сега надолу морате. Давай, клек. Браво. Браво. Чудесно. Браво. Дай пет. И пет. Люби, люби. Както винаги, бързи, смели, супер забавни. Браво на вас, заслужихте и тази буква. Yeah. Ето сега Анджи ще даде, кой ще вземе? Яде. Всички. Не, видя. Да. Чудесно. Супер. А, какво ли ще напишем, а? О, предстои да видим. Добре, нека се насочим към следващото изпитание.